Здравейте и добре дошли! Започваме проект Audi A6, в който ще се учим да бъдем майстори. Мисля, докато пристигна частите за предницата, да направя вътре. Един начало. Трябва да видим този влан как се сменя, понеже не разбираме. И разбрах, че не е от тук, така че го слагам вътре. Колата е след ПТП, има за смяна цяла предница, арматурно табло вътре, airbag на волана и е след удара отзад, което значи доста работа. Харесайте видеото, абонирайте се и заповядайте да се забавляваме. Айде, ето го волана. Ето го арматурно табло, челно стъкло и колани, понеже след ПТП-то не се разпъват. Както и арматурното. Както и челното. Както и гофренцето на скоростност. Започваме с почистване на ролките и слагаме ремъка. И така ремъкът е сложен. Ето схемата. Този обтегач Торкс 16 и се дига нагоре. Така. Wow.